знаем. Изведнъж престанахме да си говорим и край. Не, почакай, остави ме да говоря. Иначе ми засяда нещо на гърлото и се чувствам много зле. Искам да кажа, че бих искала да опитаме отново да се опознаем, като разговаряме... Не знам... Чакай, чакай, съгласна съм с теб. Предишните пъти бях много несигурна и не се получи, но този път ще бъде различно. Наистина, разбери ме, страхувах се. Аз те харесвам, но ме беше страх да не ме отблъснеш. Нищо ли няма да кажеш? Вече може ли да говори? Да. Ами, не знам. Понякога думите са излишни. Това дали означава или не? Джим, означава не знам. Не знам. Добре, щом е така, уважавам решението ти. Все пак, не мисли много дълго да не стане късно за нас. Лут ли си, Нико? Моля? Дай на Джим още един шанс. Престраши се! Виж ти кой го казва. Ти нищо не правиш, Делфи. Какво говориш? Най-добрите ястия се готвят на бавен огън. В любовта и във висшата кухня е важно да бъдеш търпелив и да изчакаш точния момент. Разбира се. Ти само това правиш. Чакаш ли, чакаш ли, чакаш? Да, нужно е време. Като видиш, че има ефект, ще ми поискаш рецептата. Надявам се ястието ти да стане вкусно с тази рецепта. Какво е това? Нищо, буклук. Това е бележка от фирма за кетеринг. Средиземноморски крокети, каквито приготвих аз. Защо му е на някой да купува? Някой е заменил храната с готова, нали? Не, не. Кой беше? Аз нямам нищо общо, Педро. Не искам... Кажи кой е. Познавам ли го? Делфи, нали? Не, не, не. Педро, Делфи просто искаше да ти помогне. Толкова ли зле бях сготвила? Не, Педро, това не е важно сега. Тя го направи, защото те обича. Ястието при нея е готово. Ако продължаваш бавния огън, просто ще го загориш. Не, не. Като лъжеш, не помагаш на хората, които обичаш. Това не е любов. Педро! Ужас, па трябва да вземем Луна в отбора. Това е ужасно. Знаете как се облича, няма никакъв вкус. Ще трябва да измисля някакъв екстремен стайлинг. Остави това, Хасмин. Да го остави ли? Ти коя си? Къде е приятелката ми Амбър? За облеклото отговаря Джам, а за хореографията Джим. Но ние можем да се справим много по-добре. Разбира се, но не можем да губим време. Забравете за Луна, тя не съществува. Ние ще блеснем на сцената. Каква ще кажеш? Наистина ли искаш да ми я подариш? Да. Благодаря. Да вървим. Защо? Виж колко ни е хубаво. Ами, трябва да покажа на Педро едни кънки в шкафчетата. Нали оттам идваме? Да, но... Е, как прекара? Прекарах супер яко. Само супер яко ли? Не, виж, ето толкова хубаво. Дори още малко повече. Толкова ли? Матео, какво правиш там? Не те видях. Поздравления за първото място. Представи се много добре. Благодаря. Добре, чао. Какво му става? Нямам представа. Изглеждаше сърдит. Защо да е сърдит? Би трябвало да е щастлив от представянето на отбора си. Матео, никой не може да го разбере. Помогни ми да подредим. Разбира се.